ма бута свали с ръката. А полицайчи, където раздава пари на лихви, в момента започва нашия представител Йордан Борев. Ще да отидем в канала! Али тази полицей ще да престане и тези хора, които направиха криминално проявени, те да носят отговорност. Разбрахте ли? Да свалят имунитета и на съд. Те, които раздават присъди като вестници, те на съд. Национално движение Свобода бе създадено преди 2 седмици. Това е гневът на народа. България няма правосъдие. Ние не сме правова държава. Защо не снехте имунитета на магистратите за неотговорност? Дога господата ще потекят каналите за наркотици и престъпни групировки, които набежават невинни хора, които са просто с схемата са криминални, а пак техните структури управляват и разпространяват наркотици цялата република. И даже Павел много добре знаят кои са те в цялата държава. Бойко Бутев има даже фабрика за витамини, Ваню Танов разпространява контрабанда за цигари и наркотици. Шеф на агенция митници, много добре го знаят. Много добре го знаят. Пред всички граждани заявявам твърдо, коя е организираната престъпност в България. Това е съдебната система. Долу на имунитета на съдебната система. В момента лежат хора, които не са криминално проявени. Те са политически затворници. Тези затворници трябва да излязат на улицата, защото вие ги създавате, вие ги направите криминално проявени. И вие мачкате по-порите хора и те вече не могат да участват във властта. Вие искате първо да направя всеки да участва във властта. Защото още един път, ако бутите някой от нас и от Национално движение Свобода, ще скочим и ще се защитаваме както можем. Направете си добре сметка, какво правите. Искаме да ви кажем нещо много съществено. В държавата в момента се продължава полицейщината и натиска върху нашето движение, върху протестиращите в цяла България. Искам да призовам всички протестиращи да се съберем под един пост, за да прекратим тази полицейщина. Добре. Искам да кажа нещо много съществено. Ние трябва да спрем с тази история да се делим на черни, на бели, на жълти и на оранжеви. Ние сме народът, ние сме гласът и ние сме закона. Ние трябва да наложим нашата воля на волята на тираните. Добър ден! Казвам се Цветан Борев от Национално движение Свобода. Искам да ви кажа следното. Тъжно е, че се делим на червени и на сини. Ние сме народ. Ние трябва да застанем народ, да забравим всяка политическа партия, да усвояваме своите права и позиции и да се борим рамо до рамо. Искам да знаете също, че от Национално движение Свобода ние не сме към никоя политическа партия, въпреки ще подкрепим с този кабинета на Орешарски, ще му дадем шанс да работи, но ако той не работи за нас народа, ние ще скочим и ще бъдем много и силни и ще се борим за България заедно. Искам да знаете всички, че окей, виновни са, ГЕРБ и БСП виновни са, но ние сме най-виновни. Ние сме виновни, защото сме станали асоциални. Нашите контакти са ограничени, ние убиваме себе си, убиваме семействата си. Трябва да станем заедно, да се обединим, да се хванем за ръце и да стигнем тази държава. Благодаря ви! Браво! Искаме да върнем също така и българите от чужбина. Какво мисля, че трябва да стане виновниците? Трябва да се разбият монополите в държавата, да се вкарат виновниците в затвора, които са пренесли, да достигне България да почне с патриада. Аз никога не съм бил политик и не искам да бъда, не искам да приличам на един от това. Значи аз ще бъда против всяка власт, която не работи за народа. Защото много скоро ще разберете как
10 000 провокатора от нашето движение ще излязат с знамената и ще си искат правата в тази държава. Ние искахме да чуем кога ще престане полицейското и репресията срещу нашето движение. Също така искахме да чуем кога ще престане дискриминацията. Въпросната дискриминация от медиите спрямо нашето движение. Защото медиите ни да определят като криминално проявени. Това е дискриминация. Това, че аз лично съм лежал в затвора, не означава, че не съм гражданин на тази държава. Това не означава, че нямам същите права. А те какво ви отговорили? Не може да ме дискриминирате по този начин, за което ще носи персонална наказателна отговорност. Ние сме писателите на Национално движение „Свобода“. Ето държавни, ето молби, тук можете да се запознаете всички медии. Ето том първи. Извинявам се, ако не мога да прилича на те кукли на концитата и театрални актриси. Значи ние не можем да имаме подписка. Нашето движение може да има подписка. Другите движения могат. Нашето движение може да направят послания. Другите движения могат. Стига да познаете. Колегата от 24 часа. Предложихте вие да се разправите с протестиращите. Можете ли мислите така? Не с протестиращите, не с част от протестиращите, които обслужват интереси на Джордж Сорос. Но вие нещо друго, освен че съм криминал, например, и че имам нещо друго ще кажа, ако да кажа абсолютно нищо, не се променя държавите. Тоест, олигархията си ще има интересни неща, сега народа ще Време е да спрем тази война, която се опитате по света. Тази естетична война. Време е да спрем тази цивилизация в България. Ние продаваме на бездредите. Това не е достойно. Един път и завинаги нека докажем, че сме велик народ със силен дух. Стига сме захранвали тази система. Ние от Национално движение „Свобода“ се противопоставяме и казваме на цялата политическа олигархия, че има свой пишева врата. И не забравяйте, че има зима. И тази зима ще твари целия български народ навън и ще има поведе като цунами. Свобода или смърт, това е положението. Няма нищо срамно да се борим, да изразяваш позиция. Срамното е утре, ако не можете да промените нещата и се готвите, че сте стояли и не сте направили нищо за тази държава. не се борим за нас. Ние се борим да отидем българския народ да може да се това в тази държава. Ние сме натискът, които това нещо трябва да се разделим от българите. Те сме разделени в Киния. Протестът е на един ъгъл, а друг е на други. Това е партия. Не може, всички не готуват. Да, но не може да се делим. Към всички бивши настоящи членове на политически партии и неправителствени организации, към законодателна, изпълнителна и съдебната власт. Ако вие се чувствате българи и сте осъзнали това, което вършите до този момент, че е било против интересите на България и българския народ, ви призовавам да захвърлите миналото си, да скъсате партийните си билети и да приемете незабавна страната на народа. Българска национална телевизия също да минем на страната на народа. Искам да ви кажа следното на всички българи, които чувстват българското, които носят доброто в себе си, че да си българин е гордост и да застанеш и да се бориш за България е гордост. И тук всички ние трябва да сме горди от това, че сме поели тази кауза, да изведем пътя от този ад, в който се намираме сега. Единствено и само ние, чрез добро, чрез любов, чрез чистото, което носим в себе си, да изкореним тази зомбация, която проповядва системата, която ни настройва един срещу друг. Само единствено и така ще излезем от деветия кръг на ада и ще тръгнем и ще възродим България. Благодаря ви. И за да не си мислите, че ние си правим някакъв политически пиар или приличаме на някой от тях, ние сме съгласни от Национално движение „Свобода“ да се отречем от движението
и да се снием като истински българи. Но направихме това движение единствено с единствената цел, за да бъдем като танк срещу танк. Тук там настояваме всички медии. Много добре да се направите какво вършат. Как го обиждат и получават идеята ми, една единствена и чиста и свята идея да освободя България. Не е медия. И съм заставен и съм разберете за какво става въпрос. Срещу абсолютно всички предатели на България. Много добре да се направите сметка кой какво върши чрез медийните манипулации, които се извършват в държавата. Защото проблема е много сериозен и е краен за България.